друго, това е Алекс. Световен шампион. Давай! Прави ски! Точно така! Ето го шампиона! Шампиона Рао! Рао Алекс! Рао и се подготви за влека. Браво, моето момче! Така, без много да прикажеш и без да гледаш назад. Искам да се хванеш на влека сега на първото, което идва. На първото ухо. Айде, на първото се хвани. Давай. Леко и внимателно. Браво. Що, опусна ли го? Давай, бе, тате. Ай сега на това. Давай. Браво. Браво.